Айде да влиза учителя по народни танци, по танци народни учителя. Народният учител да влиза сега, да влиза веднага, да влиза да ме учи на хора. Искам да играя, да тропам, да рипам, да скачам. Айде да влиза по-бързо, да влиза сега, да влиза веднага, да влиза. Здравко, Ахилесов! Що се облякал като Илия Луков? Как сте, професоре, а? Какво правиш тук? Как? Къде се намираш ти, бе? И ти ли си се записал в школата тук да учиш народни танци, танци народни да учиш, заедно с мен да учиш, ти да учиш с мен, да учиш народни танци да учиш? А? Не, професоре. Аз съм учителят по народни танци. Какво? Ти? Аз. Учител? Учител. Чи по народни танци? По народни танци. Не вярвам. Вярвам, ама не. Професоре, щом не вярвате, ще ви покажа. Айде, бе. Идва! Престани! Ръси! Престани! Това танц ли е? Танц? Танц ли е това? Е това. Тазобедрево движение. Ти кажа аз. Танц е това. Кой ще му учи? Моля, професоре! Какво беше сега това хоро? Сега ли го измисли? Не, бе, това са мръсни танци. Моля ви се да го Кажа правите. аз. Не ви е неудобно на годините. А това кой е? Чист танц. Това е, професоре, световно известното Великото Ахилесово хоро. Ох, майко. Да, с това хоро сваля мацките по заведенията. Много си падат по него. Падат. Ръс. Падат си, ама от смях си падат. От смях си падат. Това Ахилесово хоро е тапашко хоро. Ще чакам аз той да му учи, мен да му учи. Какво разбираш ти от хора, бе? Я да проверя аз. Какво разбираш ти от хора, от български народни танци, какво разбираш да проверя? Първи въпрос. Не може първи въпрос. Що? Тук аз съм учителя. Добре тогава. Втори въпрос. Добре. Знаеш ли хорото Копаница? Че как? Знаем и копаница, и напиваница, и неученица, и така нататък, така нататък. Лесов, това мой случай, сега ще научиш и хорото за Копаница. Такава двойка ще ти извъртя, че свят ще ти зазавие. Да, ще ти изпитам на цялото българско народно творчество, ще изпитам да ти видя какво знаеш. Почна се, пак се почна, господи. Почвам те. Почна се, господи. Няма да ти помогне. И още по-голям да го направиш, няма да ти помогне. Почвам въпросите за пословици и поговорки. Довърши тази поговорка. Каквото си надробиш, това ще е сър. Сър. Аде, сър. Сърми. Не е сърми. Сърби. Знаеш как ще засърби зад врата, ще засърби. Ти усуча с опол около врата, да знаеш. Сърбаш, Здравко. Каквото си надробиш, това ще сърбаш. Как ще сърбаш, професор? Това не е възпитано човек да сърба. То не е възпитано и да си толкова прост, ама явно може. Довърши поне тази известна поговорка. Денят се познава по су. По сутиена. Не, по сутиена. По сутеньора. По какви места ходиш ти, бе, Здравко, а? По какви места ходиш? На околовръстното от време на време. Мъкни! От време на време на Лъвов мост. Така? И там на уния пете кишетери. Така ли? Трава или така за как. Мъкни! Само като закъсам. Мъкни! Много ти знае остата. Знае. Денят се познава по сутринта. Стига с поговорките. Следващ въпрос. Ще изпея нещо, ти трябва да ми кажеш какво пея аз. Да. Слушай, аз съм Гочо Хубавеца, вечния ерген, на Балканския полуостров, няма вторка. Какво е това? Професоре, това е долна лъжа. Нито се казвате Гошо, нито сте ерген, нито сте хубавец. Кой ти каза? Видяхте ли аз? Тук ме засегна! Де се казва, Какво? държите се за годините си. Това е друго. Мъкни! Така. Нищо не знаеш. Не се пипай тук. Като сервитьор в механат се облякал. Ти си едно нищо, моето момче. Това е стара градска песен. Градска, ама стара песен. Много хубава. Айде сега, като много знаеш, ти ми изпее една друга стара градска песен. Например, Тумбалалайка. Тумбалалайка, добре. Пей.
Всички я знаят, тумбалалайка. Тумбала, тумбала, тумбалалайка, тумбала, тумбала, тумбалалайка, стара циганка пее в нощта и си спомня за младостта. Здравко. Тумбала, тумбала, тумбалалайка, Чакай. тумбала, тумбала, тумбалалайка. Чакай! Стара циганка с любовта. По-ниско. Много високо я взе. По-ниско? По-ниско. Щом по-ниско, по-ниско. Тумбала, тумбала, тумбалалайка, тумбала, тумбала, тумбалалайка. Стара циганка, професора с бележник в ръка ще пише тройка на Ахилесов нощта. Тумбала, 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 тройка, тумбала, тумбала, Текстът е тумбала, двойка, тройка, двойка. тройка. Моля ви, мили хора, от сърце ми, моля, помогнете ми. Никой не може да помогне на тебе. Тройка, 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 тройка. Тишина в залата! Тишина в залата! Ти там дед пляс, ще те изкарам тука. Тройка. Тройка. Тройка, друг път тройка. Спри! Затвори се тая тумбалайка, че само глупости излизат. Последен въпрос. Питам те за български народни песни. Добре. Така, можеш ли да ми изпееш любимата песен на дъщеря ми Катерина? Катерино Моме. Разбира се, че мога. Да чуем. Катерино Моме не само на мен любимата песен, тя е любимата песен на цяла България. Да. Само, че когато сме на семейство с дъщеря ви, аз се пея с малко по-друг текст. Как моето момче я пееш? Ами не Катерино Моме, А как? Катери ме Моме. Катерине Моме, Катериме, Катерине Моме, Катерине. Не, аз ще запаша. Чува ли се тая песен, ако умреш, ще загинеш, а? Ако умра ми загина, тройка да ми пише. Няма да ти пише, бе! Чакай! Не!